Звучите там? Имаш рожден ден? Нямаш ли? Ей, изпусна тантата. Внимавай къде вървиш. Здравейте! Да няма някой рожден ден при вас? Нямаме идея. Може да има. Здравейте! Валя, има ли тук? Валя? Валя, заповядай. Имаш рожден ден? Да. Наистина ли имаш рожден ден? Дали съм объркала? Не. Може ли да стане на сянка? Ако искаш, иди си остави тортата, за да ти поднесе букетчето. Здравейте! Намираме се в нашия прекрасен град, Лом. Имаме изненада за Валя. Само за минутка. Само да й поднеса букетчето, че има рожден ден. Заповядай букетчето. Така, може да го обърнеш. А може и да прочетем от кой е. Може. Тази красива картичка. Заповядай. Ще спрем музиката, за да чуем от кой е изненадата. Специално за Валя. Нали така? Да. Честит юбилей, Валя. Юбилеят е момент да погледнеш назад с гордост и напред с надежда. Нека с бъдещето ти донесе само най-прекрасното. Бъди като брилянт, сияйна и красива, и устойчива на времето. Нека всичко, което те заобикаля, ти носи радост и хармония. Бъди здрава, щастлива, успешна във всичко, което предприемаш. Това са мама и Буба. Така и предположи. Така ли предположи? А кои са те мама и Буба? Мама вече да. Мама си е мама. Така? И Буба. Значи от майка ти и от сестра ти е за една. Хайде да им кажем няколко думички тук. Че ви обичам. Обичам Ива и ви благодарим много за изненадата. Целувки от Валя, защото тя сега не може да говори, нали така? Но нека да ти направим една снимчица, за да изпратим на мама и на сестричката. Може ли? Може.